Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ивка Бебе, вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст. Днес на гости ми е един уникален мъж, готвач, фермер, общо заето, не знам как да те представя точно, радвам се, че си ми на гости. Шеф и, и, и на мен ми е много приятно. Как си, какво става с теб? Много съм добре. След фермата как се чувстваш? След фермата се чувствам страхотно. Това е едно изживяване, което не може да се обясни реално, mm -hmm. не трябва да го изживееш вътре, но а, много добре се получи. Какво много ти добре. взе и какво ти даде фермата? Нищо не ми е взело фермата, фермата само ми даде. Фермата ми даде, то може да е смешно, но популярност, която пък от своя страна ми помага за моите неща, Тоест, хората като те познават идват при тебе да едат. Идеята беше да си а, рекламирам ресторанта, който в последствие затворих заради COVID, лични неща и така нататък. Но когато излезнах от фермата, идваха от Чикаго, Франкфурт, Норвегия, а, Враца, от Сосорлево, от откъде се сетиш? Червен идвах бирак. Идваха от червен бирак. 100%. Бирех, 100% това са най-говите хора. И имаше едни хора от червен Бряк наистина, сега като ни казах. Да. И беше много яко, защото реално ти си работиш. Де. Отворихме две семици и напълни го и пак го затворихме. Човек тъй, COVID, предсака много неща. А във фермата според тебе, ако беше влезнал с някоя по-така, засукана мадама, шахра да си получат нещата. Не, никакъв шанс. Никакъв шанс. Ти не беше влезнал с идеята да търсиш любовта не, на живота ш... си вътре. Имаше много не, аргене, красивна бе. така. Абе, според мен, в Регина би се справил също много добре. Е, бих се спрял, а никой не ме кани, па аз не съм ерген. А би ли бил ерген? Ми... Ако, не, ако, не, си, защото знам, че си. Ми не знам, по-скоро не. По-скоро не. По не. не е твоето предаване. Ми, не, е моето. <laughs> много, много, много мазно. мазно. <laughs> <laughs> Какво е общото между готването и любов... любовта? Готвенето между общото... А, между общото и любовта. <laughs> общото е, че а, и двете са емоция. И изкуство до някъде, като се замислиш. Изкуство до някъде, само че изкуството трябва да си направиш 10 000 часа. Знаеш е за 10 000 часа? Не, Ко я ме разкажи. да станеш добър в нещо, трябва да го практикуваш 10 000 часа. Мале. Аз съм ги затворил отдавна те 10 000 часа си в кулинарията. Ти приключил. Специално в кулинарията. Но, знаеш кое е много интересно? Кое? Че, малко е по твоята тема. Давай. Моята храна носи любов. Браво. Бе. Браво. Значи ти, като поканиш някой на първа среща, готвиш ли му? Да. Веднага. Веднага. Няма такива работа. нали Трябва да го нахраним това момиче. Няма гладна да си. Се... <същ> как се запали по готвянето? Как стартира? Не съм, Преди нищо колко не съм вранци? се запалил. Аз и бех откачен на темата футбол и на мен интересуваше нищо друго. И като свърших училище, започнах на автомивката на Марги Хранова, която беше на Опълченска на мощ, сега не на мост. Mm -hmm. И баща ми се занимаваше тогава с... Ам, в Балкан турист изпращаше музиканти, танцори, певци, всичките ти Лили Иванови, Мили Иванови, къде се срещаш mm -hmm. по чужбина да представят българската култура. Да. Народни танци, готвачи и така нататък. И работеше с един холандец и той холандец много ме харесваше. аз бях дете. Вече по нали, започнах да работя там. И един ден баща ми вика, заминава за Холандия как заминавам за Холандия, като толкова ти го отлижи върши там. Точно право от тази Холандия. Към екстра, ти ще и игра в футбол там. Какъв футбол? Това, че си направил план в живота. А, ще отидеш и игра в футбол. И влезнах в кухнята. И в кухнята миришеше на лукс. На скъпо. На скъпо. Да, да. продукти, качествени продукти, уникални риби, уникални сосове. Всичко беше топ. Топ. 10, а аз отивам по време на виденовата криза. Мала е. Това е. Спърът, с две заплати станах милионер. Hey. Те ме възикаха хуманците. И там се запалих и лека по лека върнах се тук, на морето работих и така. И след това а, имах възможността и щастието да работя по чужбина на едни от най-добрите места. Значи смете, ако си футболист, както. Как, Исках как звучи да един футболист да тръгне да се занимава с нещо? Правиш да. брутален завой човек. Все едно си играл в Реал Мадрид, Манчестър Юнайтед и в Бар Мюхен. Едно така време. е в кулинарията ги постигнах тези работи. Mm -hmm. Работих на такива места, където хората даже не ги пускат да се да влезат. Аз четах, че си работил в Лондон. Колко беше, в, а, в Лондон. Колко време беше там? всъщност? В Лондон бех две години. Mm -hmm. Върнах се, защото се ожених. Hey. Значи, мъже, внимавайте да не се женете рано, да. защото веднага ви прибирате. Да. да, ме, друга история. Останах, защото ми предложиха повече пари, които трябваше да взема. Всъщност mm -hmm. аз бях в Риц, в Лондон mm -hmm. и трябваше да отида в Лаури хотел в Манчестър, който беше топ хотел на Британия за 2005-2006, не си спомня точно кои години. Mm -hmm. И една семица преди това, хоум офис не ми даваха работна виза и трябваше да се прибера. И всъщност 2006 е било, защото 2007 влезнахме в Европейския съюз, е, да. те казаха, долу е активен от 1 януари 2007. И аз викам добре, да прибрах се, ожених се, отивахме на банско. Ти по-бързата с... процедура, прибрах отилхме се. Отивах на... Да, на банско. Оттам е фана данчо Каназирев, ела, тук сега да работиш. Викам, не. Е да, не ще ме занимава с гости. <същи> Моля ти се да кажи какво искаш. И аз викам сега на първата среща отивам и така ще го изчешам. Че още не мога да решение. Обявих му едни цифри, които цифри и в момента е висока заплата. Говориме министерски Сметът за това става въпрос. Да. пари. Да. Това ти говоря 2006. Искам кола служебно. Добре. 25 литра на семица горил. Служебно. Искам къща. Даде ми е неговата къща. Телевизора беше 3 на 5 метра. Некакъв, обече от тея по-стари. Кино само. Да, Имаше винарна, имаше сауна имаше външен басейн. Майко, мила. Искам работа за жена ми. Ето ти работа за Аз имах пет пъти повече пари, отколкото управител на хотела. За какво сте? И за какво? викам сега, какво правим от Англия, ти лут си? Ти, добре, да Бех, като на 29, се бех да. на 29 и бех казал, до 30 години трябва да стана главен готвач, че си губа времето. То Ти те... си имал рао на цел живота От 20 и... до 30 работиш, трупаш опит и после по-шото, като станеш голям готвач, то не е само да си добър кулинар. Това е едното. Обаче, другото да си добър менеджер, то да е можеш да ръководиш. две неща. Хората. Да, да, то не е само. И да... така с данчо и лека по лека се джиха, после кемпийски бе, голям готвач. Пари 3 години реших, че нещо не ме свърта, mm -hmm. запалих самолета, Париж. и работих в два, е така без пари. Добре. В два от най-добрите ресторанти в света. Един е Пьер Ганя, който е с три звезди от 20 години, а другия беше на девето место в световната косация на Сан Пелегрино. При Алено. И беше много добре. Добре, ти отиваш във Франция, работиш, след това какво те накара да се върнеш в България? Е, семейството. Тоест, те бяха тук Аз в България. Аз още не бях разведен. Да, да, тогава, преди... това по това време се случват растежа на моите рога. Да. Значи, имало, и такава, имала и такава история. Е, че кой не е такава си бил? история? Елен, не, елен. Елен. лопатар! Е значи, елен. ти отиваш бачкаш като ненормален в чужбина. Да. Твоята мацка тука седи и работи. Да. Да кажем, че работи. Да, бе, работи. А ти разбираш кога, като се прибираш е, като в да. И какво? дъщеря ми ми каза. Да, бе. Е, па да. Чакай дъщерята ни колко е била тогава ни не на 6. Тя е била бебе още. Не, да. Не разбиращо почти да. нищо, но ти е казала. Да. И ти каза, не, това е положението край. Не, ма, да, аз съм в такъв случай, така режа, че не мога да си представи. Ти коя Рез, си? Близнак. Ти за това си толкова так, так. При мен няма, Или така, или не. Мале, сега ще ми разкажеш по-нататък. Имам един друг въпрос. Кри? Влизал си вече в едно no реалити, били влезна отново в друго. Друг тип. Примерно, Big Brother, Игри на волята, Survivor. Um, се в такива физически вече физически, не бих Физически не. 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 ми е. Хоех миналата семица ритъм, Вече не е за мен. Веднага се контузих. Какво искаш да кажеш? Еми контузих се. Еми е, контузих се сега. То, тялото ти тя е едно да ходиш на фитнес. Да. Съвсем различно е да ходиш. Спарта. Да, с, да, си, да, изградиш тяло и такова, ама съвсем различно е да ходиш и да тичаш като бесени. Искам ти кажа, че в фермата битките са толкова тежки, че не можеш да си представиш. Не може да си. Аз като гледам по телевизията, тежки. Си. изглеждат по телевизията супер леки. Не, не. И по телевизията изглеждат тежки. Не, можеш може да си представиш. Аз на моя двубой ми да. букира блокира десната ръка. Мам блокира, блокира. Тотал. И доктора вика, сега да, ще набия много безболяващо. Бам, да, за една инжекция, и букира десния крак. Ле, ле. Върви ми се крака. Много са тежки битките. Да, затова в такова реалити по-скоро. Това се гри на волята, абсолютно не. Не. А Big Brother. Бих бралър, бих връзнал и да ние направим емутация. Да с кои, кои трима три известни други човека би искал да плея? Значи ви се. Много аз, ми е Аз съм почитател на поп Фолк, знаеш. Да, знаем, да. ние сме засичали да. на едни от места в да. студентски град с теб. Точно така. Да. И въобще не ме е срамно това нещо, не ме интересува, е интересно. Е, въобще си признаваш, между другото. Да, не ме интересува. Разбира се, слушам всекаква друга музика, mm -hmm. но обичам тази музика. И за мен е един от най-великите наши артисти се казва Азис на същото мнение съм. А, когато бях в Англия, моята бивша жена така беше е. на някакво... Нека да из дискотеките от такова и ми пуска на живо поздрав от Преслав. Уу. Преславчето много си обичам. Аз и харесам от самото начало. И аз се обичам голяма слабост ми, <към> на мен. също. И с кой още? С кой още? И така, не мога да се сетя. Нали? Те са много хора, които актьори, би известни личности, които така... Трима първи, които се сещат. Е, и ми да изискате искате, първи, преславчето и... Не знам. Неко тия под прикритие. готените. но ми харесваше този филм. Ти Кюс Кю, Кю Смица ли беше? Карал да. <laughs> Значи, ако а, процента на Big Brother не гледат в момента, моля ви, поканете ни. Аз също влизам с теб. Никой не го хранил на Ибиса. Така ли? Да. Аз четах, че си хранил и брат Пит. Храни го, брат Пит. Беше и Ердоган. Страшен. И Ердоган тук в София. М -м -м. Чак хранене не беше много на Ердоган. Ще ти кажа и за брат Пит. Беше. А, идват тогава, той беше министър председател не беше президент. Ердоган. Да, се случва при. Виден а, този. Вече а... 6 години. Може как се казваше на БСП беха на власт. А сега да? Сета. Да. Беше министър председател И официално, по, всичко е по протокол. Първото ясно е да, Второто, да. третото. Идва. Това е обяда преди случая с един фреш, ще ти кажи за него. Седат. Идва. Изнасяме първото. И Ердоган дига ръка. и ка може, една ябълка. И е бързо Так, доста, Ябълка. Ако си я реже с ножа. на в И му дава на Станишев. Искаш ли си хам, ще тази си. Абе, слушай, тук нещо не мога да си говорим. Да, се качваме горе в апартамента. Стават и си тръгват. И обява приключва. Всичките 140 депутати и лапачи останаха гладни. Край до да виждане. Всичко приключва. Не, не може да останеш да ядеш. Край. Няма ставаш и си тръгваш. Няма, няма ставаш и всичко приключва. И общо зато кран. вие сте се подготвили, кажи речи, цял ден. Това е една Да. да. Е, Обаче на следващия ден на закуската ми и възписка в офиса. Гледам аз, там кроасани, какво ще е ден, не знам какво беше. Фреш от картоф. Какво? Бре. Това се гледам и викам фреш от картоф. И <laughs> те не се объркали. А той ходеше с един, който проба е, охрана и още нещо. Там имаше още някакъв такъв хигиена. Той те проверяха проба... храната преди да За да не е с е, отрова. При ми, примерно, да. Примерно, да. да. Основното е това. Да. И аз викам къв то фреш. Те викат, да бе, фреш, вика от картоф. Ама викам да не сте се объркали, хора. Не, не, викам сега тук тримата седите пред мен. Аз ще <сълт> го направя. Но при го фреша, в една чаша. Добре, една може да ми кажеш как го направи това нещо. Как е, за Бога е, се прави фреш от картоф? Е, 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 ами, фреш машина, бе. Слагаш картофа вътре сварен. Да, не е сварен, бе, суров бе. Суров? Суров. Сте? Да. Не го не знам. Мил ли се е, ли го, ще е правил да това кръв. нема няма ли да дигне температура? Ми нека да дигне, може па да му обива, иска, знам. Това за първо път. Това беше с, такава, с е е да. да. А, а За брат Пит. Брат Пит в Фрид съм и идва сервитьора от uh, Room Service. Uh -huh. Значи искам ти кажа, че в Фрид нивото е толкова високо, че не напрежението бие, Ами ток по тялото. Босилека, имахме един босилек, който трябваше да се нареже не е, такива купчета еднакви. Обаче ножът трябваше е толкова остър, защото като го прережеш и отстрани се получаваш стъп нож една тъмно-зелена линия. Маля. Като има тази тъмно-зелена линия, идва, вижда ти го, ти го в кофта. Не И на ново. Стига бе човек, това идва... два бати нивото. Един омлет за брат Пит. Аз бех на станция Ентреметия, така се казва, mm -hmm. която неща. Обаче в Риц ени плочи с ения такива горелки. Mm -hmm. А те са чугунени плочи с ения такива големи горелки. Mm -hmm. Слагаш си ръцете и нямаш космо. 60 градуса. Да, ши сега да. Сега. А тиганите не са тефлон. Да. Те са ени чугунени, като пляснеш белтъка. Умлет от белтъци. Като пляснеш белтъка, веднага го пресича. Да. И не става млето. Млето се бърка. Има технология за правене на омлет. Да млад, стане са, покъв, да не е сплескан. Те са и има начин как се прати така. Та! Почвам аз нещо. И вече те чуха, че за брат Дойде главният готвач на ресторант. Дойде заместник, единия заместник главен готвач, другия заместник главен готвач, главният готвач Джонката, Джон Уилямс, дойде. Стана е така, почнаха се мета тигани, да се псува. Хелски, че на Горна Рамзи, не на Вики. Виктор ми е приятел. Да. Много Пасти Пасти даде. Не може. И в един момент всички фърлиха всичко и странах. Е като правя. Аз викам, се е носил съм бе. Ни не иди, мога да повърш какво се случва. Аз викам, чакай сега. Имаше в средата една част, която е по-студена. В смисъл, не. 300 не е градуса, 200 градуса. И лекичко, лекичко забърка. гласа. му лечето Да, И добре. Ах, 3 40 минути, час и колко ми. А идва сервитьора, ми носи 50 паунда. Да, ми. И вика, това ти е бакшиш от брат Пит. вика, по-хубав омлет не е ял. Кажи честа. Так, от джопчето. 50 паунда, да е жив и здрав, да си играе троя. И харилия да му да се вика, да чист български. Ще му направим, може да идва, че му направим омлет. На <сък> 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 е. кой е друг такък, такъв популярен човек си готви? Еми там в Риц, тъй като дойде някакъв популярен, те го обявяват. Mm -hmm. За Маргарет Тачер, еди какво си. За Роман Абрамович, друго. За господин Никутин, трето. За, на, имаше в Англия, има ден на овнешкото, април месец. Да. На което е патронен Принц Чарлз. Всички се строяваме. А Рица е домакин на това нещо. Да, да. Всички се строяваме и принц идва и всеки един по-отделно поздравява. Ръчно. Така. Те си се поздравил да, с Принц Чарлз. Принц Чарлз беше Не, много готин, бе. защото в Риц кухнята е и много дълъг коридор и вече са отделенията на някоя кухнята, топлата от една за тази страна пестри и трябва да влезеш, да влезеш в кухнята. И накрая гледаме една, ама много изпъната. С един <мълт> костюм ми към е това е новата костеса. А те костесите там беха топани. 200-200. Да. Виктория си кръс пас и да Ние гледаме, викаме, бахти, е, да. това е яка. Каква е новата тър, топ представи къде на най-добрите агенти на Ми 6. Бе. Абе, вика, oh, я се разкарих от тук, бе, ми 6, ми 7, ми 8. Yeah. Обаче се обръща и я гледам yeah. с слушалката. С бабулечката, да. И кажи, моля ти се, това просто е наистина и наистина се оказа, че това момиче а, е една от най-добрите техни агентки. Бах ти, мацката, ти направо ме разбиваш. Mm. Значи ти ако напишеш книга, съм сигурна, че ще е бестселър. Ми трябва да ти кажа, че аз ако напиша за моя живот книга, ще да, стане да. страшно, защото моят живот е много пъстър. Аз съм бил в най-различни ситуации и продължавам да бъда, искам да ти кажа. А би ли в... се върнал там, където си бил, прано в Лондон, в, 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 Англия в момента? Не. Защо? И, за какво да се връщам? Има фонд... си готини моменти. Не, аз сега ще ти кажа. Работеше на, на римната станция едно приятел, че Кристиан, mm -hmm. но приятел и приятели между другото го жених аз него лично. За българка ли? Не, за Сол, италия, За англичанка го жених. А, за англичанка. Да, в една дискотека, много е хубава викам, сега ще доведа, доведа, ти я доведа, но ти го довел. Ти като си, си, добрия световник. Като хич. Hey. И те си още заедно. Той в момента го е на един от най-добрите японски грил ресторанти в Лондон. Имат в а, Дубай, в а, Америка, може така имаха Световна много места. Верига, да, да, да. Тя верига, да. да. А, тъ, така, Кристиан дойде тук да направи ни неща, когато бях с а, Орлин, защото на Орлин това е любим ресторант. Викам mm -hmm. Да. Mm -hmm. Вика му, си да карам го, трябва хуме, трябва хуме лондон. И му какво ще правим в лондон? Е, до рока да го виждате какво Аз ще докарам рока, бе. Кой е до рока, бе? Викам, главно го това ще ми е приятел. Да, бе. Дигнах телефона. О, Кристиан, искаш да дойдеш до България. Колко пари искаш толкова? Добре, билет на другия ден имаше билет, на третия ден дойде. Да на... Готвиме заедно. Та той тогава каза, откакто ти, примерно 6-7 години да бяхме минали, да. нищо общо вече няма е Лондон. Вечер аз съм в четвърта зона, не трябва да излизаш. Стига бе. Да, престъпността е брутална. А защо така се случва? Ами защото са... геополитическите пустоти, които направиха с тия мигранти, доведоха до това. Ти само заради това ли не би се върнал или като цяло били ли извън България въобще в момента? Абе аз бих излезнал на mm -hmm. Въпросът е, че в момента имам дете и това дете не мога да си позволя да не го виждам. Просто няма как да се случи. Нашата връзка с дъщеря ми е толкова силна, че няма как да стане. по-скоро бих е насърчил тя да отида нека в чужбина, отколкото. Няма ли да ти липса тогава? Няма ли те ти е Ами ще тя винаги ще ми липсва. Да знаеш, че надалече някъде? Винаги ще ми но ще знам, че ще е по-добре. Ако е по-добре, въпреки че не съм много сигурен, че няма да я осигуря да е добре и тук. Точно това ще я ти кажа. Ти, са, са, ти толкова бързо се развиваш тук, и. Тук е анархия, обаче е много хубаво заживеене. Хубава ни е държавата. Не, е държавата има и много по-хубави места. Сега ние е много хубаво. Това трябва да сме реалисти и да кажем, че на всека по света има много хубави места. Има хубави места. Да, не, не може да го отречеш. Македонец от моята ферма, сега за за Швейцария, пращам, викам, аревете в Венеция, в Венеция, викам, сти си снимал с тея Геове, фани работи малко. И той ми праща една снимка, работа от един обект строителен. Така. Е, е бамо, мамата, той беше аптека, този обект, бе, в Швейцария. Разбираш ли? Чисто. По-различно е, но... Вече ми е късно да е ходя да емигрирам. Що да ти е късно? Никога и... не е късно според мен. Въпросът е дали има желанието и дали би Защото... си... Защото нещ... ти, когато си добър в нещо, можеш да си добър във всяка една държава и да си добре. Точно, ще кажа, Това че... ти го гарантирам на 100%. Аз а... съм добре тук. Младите хора масово, масово а... Търсят, сякаш по-лесното в чужбина, в чужбина отиваш и бачкаш. Ама, да Те са с някакви розови очила, слагат едни розови очила и си мислят, край, аз отивам в Германия, примерно, и валя големите пари и се връща в България, се за зъбите в пълщата. Общо взето, да. Между другото, да. Насекъде на трябва да стартираш и да действаш и да бачкаш и да ги постигнеш тези 10 000 часа. Тогава ставаш по скъпо платение. Това ли е формата на успеха. За 100 000 да. часа. За мен да и упоритостта. Аз бех В въпросната Франция, като ех, 86,7 кг. Тумбък. Знаеш какво значи тумбък? Е, ама си бил здрав пред това. Стига бе. Въобще? Ти си ми пращава едни снимки преди и след. Как, да. как се случи първо да се отпусне, защото ти се пак спортист? Отпуснах се последния начин, не закусвам. Така, нещо не това обедвам. е най-голямата грешка. Да, от... почти ако обедвам нещо, все така, ям. Да. И вечерта сем, салата, мастичка Ого. или ракика. Балкански живот. От там или аз съм сготвил, нека и пръсна майка ми или тя, да. или бившата ми жена, разбира се, тя също готвеше, каквото сме направили там, е теж основното, с, може с биричка на нещо. или Продължаваш да, с продължава, да, да, и да. Няма такива. За да 10 часа вече седаш нещо, гледаш по телевизията. И към 11 часа сещаш, че имаш един шкаф, в който има много готини неща. Отваряш го и е на Пандора. Два Ето... литра кола всеки ден пиеха? Всеки ден. Всеки ден. Но не е Аз зир. почти няма зиро, а зиро. Зирото беше забранено за мен. Захар, колко искаш. И днеска, утре, други ден, петък, среда, вторник, половин година, две, Total. тумбък. После какво стана? Как се завъртяха нещата? Че Аз винаги съм, ви съм бил спортна натура. Винаги съм обичал Това, спорта. че се отпусна въобще, и ме е за... изненадва. Е и викам, това не е възможно, няма как да стане. И има мой приятел, много добър, от най-добрите ми приятели, Тошко Джуджето. Искам да го поздравя. това е уникален Добре, бич. Тошко Джуджето беше пък дублер на брат Пит в Троя. Стига бе. е от нашите най-добри, как да не кажа. вече не е каскадьор, сега че е координатор и така нататък. Снима филми в Индия много отим и те всичките нашите каскадиори, аз ги познавам, са ми приятели. И те ни изпънат с почки, викам. Обади а. А, се на джуджето, викам, джуджи, да, нещо да тренирам такова. Е, и той ми прати едни упражненица. Да. Цъка ръка, цъка, ръка леко, леко. Не, а братко. Не става. Днеска, утре, месец. тук нещо не бъде... се получава, нещо бъркаш. места. не става. Викам, джуджи, не става така. Вика, сега ще го И ми дава телефона на Митко Базотев. Митко Базотев, е фитнес, инструктор, треньор, биш културист. Mm -hmm. Даде ми една програма, заповядай то хранителен режим и почва. За трим това се случва. Аз бех свалил вече ора, Аз на една Почна диета на Дънов. Да увезеш, да. Тая 10 дена с жито, е малкото бесен, житния... жито, да, и ябълки. Да, да. И умреш как от глад. Още, е, не възмаш. знам, нищо не ме е болело. Ни детоксикации, глави, мови нищо не ме е болело. Кой си тича садист... покрай резиденцията. И почнах да тренирам по програмата на Митака. Така. Е. И тогава стана за фермата вече, че ясно, че ще влизам, че съм добре и така нататък. Не кажа вече крайно време Продължа... да Не, не, да аз вече бех влезнал форма, да. обаче месеца преди да влеза във фермата, от последния кастинг до влизането на фермата, е. натиснах яко гъста, ама ти да казвам супер стриктен. Никакъв чит. Въобще. Е. няма чит. Един Забрави. месец без чит. Даже два месеца почти бях на приобещаите. не си съм си няма Нема сладко, нема нищо, само кола зеро малко пиех. И Малко. Да. Ена и чашка. явно имам психика. И като влезнах във фермата, те казаха, абе, ти с какво се брат? Какво стана, да? Какво стана? Това е тази тромба. Какви работи? Викам, като фанеш от 70%, 80% е храната. Това много хора не го разбират. Искам да дадеш един съвет на моите момчета, защото не знам дали забелязваш има два типа млади момчета. Едните имат коремче, да. симпатично, другите са на химия. Mm -hmm. Какво може да им кажеш на тия момчета? Ами на тия момчета мога да им кажа, че а, ся, зависи според възрастта. На мене ми пише едно момченце, викам на колко години си, то вика, 15 мисля, че ми каза. Ето, също. И праща снимки, да. какво вика да взимам, какви добавки, викам, нищо няма да взимаш моето уче. Ти в момента още растеш. До 21 години реално ти растеш. След 21 години вече си озрял нали, по а, дефолт, по правила. Който иска да си взима химия. Само, че тази химия няма няма да му свърши кой знае каква е работа във времето. Или ако взимат химия да са по-деликатни, не се джасат да се напомпат, после да станат на дроп сърма. После органите им да отказват. И другото ето... нещо, което е. Постоянство. Не трябва да спираш. Почват хора, да... започват да момента... спират, започват да, да аз спират. Аз в момента постоянно. само поддържам. Ма колко дена ходиш в фитнеса? Викам 6. 6 е, дена Да? Ама ти си го изградил вече като най... А храната, в смисъл, ограничаваш ли се? Абсолютно. Сериозно ли да. Ме, човек? Знаеш сега колко хора ще не хранят и дължи, казваш това гледай. Може да глеб, ме... аз мога може да сега... сготвя каквото си поискам и както си поискам и да ти натроша кокалите в микса с храната. <laughs> Много жени са се влювали в мене заради храната. <laughs> това <laughs> ти го казвам наистина. Те, те, те са ми го казвали, не се mm -hmm. Просто моята храна съм стигнал, а явно ми се отдава да комбинирам а, правилно, а, да. нещата. Моята храна се харесва и е вкусно, Няма което е не най-важното нещо. Другото. Обаче а, аз лично за мен така съм решил. Аз искам да изглеждам добре. За да изглеждам добре трябва да има някои лишения. Разбира се сега вече, когато не съм не, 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 не гона такива... Си позволявам и други неща. Не изглеждаш много в форма. Имаш голяма ръка, краката са ти Благодаря, супер. Благодаря, да. Да, да се, да. скромно прозвуча. Да, старая се. И съм доволен, защото сега, примерно, преди две седмици ходихме на плаш с детето. Ми на тези години искам да ти кажа, че спирам толкова на тея по 20 години. Събираш погледите, според мен ти си точно като Гуарос минаваш по плажа, всички те гледат и точат лиги. Такива. Това за е нека да чето скоро каква била историята, не я знаех. Имал някакъв. нека Някакъв хотел, хотел Гуарос на морето, така? в който по комунистическо време е било забранено да контактува с германките, с полякините, с такива работи. Това по комунистически, и да, да. И отиват а, наши спасители там, Шаро, mm -hmm. да си вършат а, а, сексуалните дейности и идват и ги фащат а, тези проверяващите. Дето са. Защото те има ДСМС, и, и, и всички. Само, там е било едно да. постоянно дебнене. Да. И са ги фа фащат ги, и от тогава тръгва историята, а, а, сагата гларус, еди какво си, от тогава тръгва Гларос, че Гларосите на морето. На значи, ще... ти си, ти си точно така. Хаби Ходиш си ги съм. забиваш по, пажовете. не, не. Не, не, не. Ви сега. не хода и не забивам никой. Те забиват тебе, ти просто седиш и гледаш а... е на настрани... интересно. <laughs> Знаеш какво ми прави много интересно впечатление? Не каква? знам поради каква причина. Може би много жени ме харесват. Не, това не го Но, знам. факт. Обаче, нека си ги е страх от мене. Не идват да изглеждаш много напарен такъв. Не идват да контактуват с мен, разбираш? Много малко са такива. Не могат да си позволят, защото си мислят, че, имаш много високо его и може би заради да, това може не би заради това. Това. Да, да, хората като ме видят и проначално си викат, той е бати. А ти газет, си супер пич. Е бати нещастник. А аз просто как да съм някакъв отпуснат, някой, който още не го познавам? Ти си още в самото начало, да, аз мисля. Няма, трябва няма познава, да познаеме, му... да кажеш здрасти, да какво се занимаваш, това е да. някакъв разговор да тръгне. Как иначе да си контактуваш с някой, който не го познаваш? Чай първо да познаеме. Значи стъпвайте полека, дами. Това е за всички мъже, между другото, те отиват и такива се стават пред тях и гледат мило като червената шапчета и чакат нещо да се случи. Чакай малко, проведи някакъв разговор, да има там да, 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 да текат да те нещата. Yeah. Заговорихме за изнавери преди малко. Искам да те питам, кармата от предишната ни връзка преследва ли ни в сегашната според теб? Това, да. че преди са ти изнаверявали, тебе опазвали ли те? Преследва ли те? Да. В смисъл, страхте е от това да не. Не, те се не, не, случи. не, не е страх. Или? Просто съм по-средоточен. В смисъл? Повнимателен съм. Гледаш, да. Гледам. А ти правиш ли? Съм? Значи, не. Никога. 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 Когато съм във връзка, нещата приключват. Изнавярата... Не има хайди клум, нема мадона. Не ме е интересува. За теб ти какво дефинираш като изнавяра? Секс, целувка, среща, кафе. Не, не. Такива кафета работи не ги мурим. Не си нещо супер. Не, кажеш не, не, да, си, не, не. да ограничаваш човека от тебе. Да не излиза. За мен изнавярата хал... е. Това, че некото те е предал. Това е значение точно как? Може да е физически, може да е с думи и така нататък. Mm -hmm. Обаче искам ти да кажа, че с годините като минаха така малко, почнах много много да не съм толкова пъй, предречив, защото знам ли. Никой не знаеш какво му да ти се случи. Защото живеем в аферата на социалните мрежи. Точно, значи да. в момента сме много по-лесно достижими. Дайте се викор, като хванаш телефона на някой сеща, му не да го хванеш леко на Точно къс пас. Ти ровил ли си някога в чуш телефон? Да. Да, бе. Да. Кво вечер като заспи? Няма като заспи. Директно си взех телефона. Стига, бе. Уу. Това ли е най-ненормалното нещо, което си правил от ревност? Ми, Да, може би да. Преследвал ли си някой? Аз ли? Да. Не. Говори ти да ходиш, примерно да видиш къде отива, с кого отива, какво прави. Не. М значи не си особено ревни, защото ме ме преследвали. Не, не, а, в смисъл така да хода след някой да го... Да, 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 да го... го... Като... Случая да не, стив. не. По-скоро съм ти излагал, защото имаш един случай с жена ми, тя вика отивам в Рамадана а, курсове да. и аз отивах в Рамадана. И е, викам, си в Рамадана, като я съм в Рамадан. Няма как си на курсове. В и съответно? Не, ми, така. Къс пас. Да. Много къспас. Имаш Имаше и още един друг случай, който просто исках да, да, да разбера, че ме лъжат. Като ти кажеш, че вкъщи съм си, не съм си в нас, па ти си у вас. Що се, що се гърим, като ще се хванем на да, работата? Да. За да потвърда моята теория, съм го правил. Не, че да такова преследвам някой да го натискам. Абе, то се мама. усеща в един а, да, момент. Такива психически штурти. Атаки, да. Къде се занимаваш? Няма Що? е при теб. Ти забелязваш една тенденция при, айде да не младите, но такива подрастващи хора, които даже не считат взаимоотношенията с някой за сериозни. Хората ти замеряват си, въобще нямат проблем с това и казват ми това е най-нормалното нещо на света. Къде се загубиха истинските взаимоотношения, които да са искрени, Родителите? да са отдадени. Ами добре, те, ако са дали примерно адекватен пример. Не са, да. Той е задълбочено това цялото нещо. От изкривената... Къде се корени? Корени Добре. се от цялата ни система и от а, изкривената демокрация и всичките тия неща, които се случват около нас. Хората са много объркани, почнаха да са по-озлобени, търсят винаги финансовото, което е нормално, нали? Нема как да Парите света. Нема как. Нека да бъдем честни. Обаче, да. чак па толкова не може да си купиш щастие с пари. То щастието с пари не може да се купува, обаче предателството в повечето случаи не само е подценено някакси, ами станало като нещо нормално, нещо, което да. срещаме ежедневно. Това ти казвах ти сега, извинявай, че те прекъсвам, ама да. точно това е, аз с това нещо опитвам да свикна, още не мога, но опитвам. Как според тебе ще научиш дъщеря ти? Какъв пример може да даде един родител на дъщеря си или на сина си, за да, за да бъде откровен, искрен и да те да напредава? Ами с а, примери? Ние пак стигаме там, че заобикалящия свят е абсолютно консуматорски. И някакси пак ти казвам, само е нормално, вече хората се изнаваряват. И не само се изнаваряват, да се лъжат ежедневно. Да. Което е много, много тъжно според мен. И за мен е тъжно, ама аз не мога да направя нищо. Мога да говоря с детето, ние си говорим, по принцип като големи хора още от малка. А, тя е много интересна личност. Mm -hmm. И си говориме, и аз се виждам, че тя е по-различно. ви дам един пример. В ресторанта, рожден ден на мой приятел дъщеря му са ученици. 20 деца тичат 8, 7, 8, 10, 9 годишни. Ти те така. По-бог. Да. Моето слънчице си взела една, не знам каква книга беше. Да. На един стол, зад а, бара, и си чете книга. Мимта, му какво прави? <laughs> тя е о, те ми е друга така. с те, ще си чете книжка. <laughs> Моето е по-различно. Наистина. Според теб това на какво се дължи? На твоето възпитание или на всеобщите ви. М, да. Усилия? Първо тя е такава. Mm -hmm. Може би по-спокойно. Тя... Ние не сме имали никога проблеми с майка за отглеждането на това Тя никога не е мрънкала, никога не е ревала, никога не се е тръжкала. Няма такива филми. Браво. Отиваме на басейн миналата семица и аз не обичам да нося пари кеш. Моят се в карти. Само в карти. Да. И имам някакви такива къси 20-30-50 лева. Колкото е прави за судолети за да, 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 нещо е така. И викам с карти не може дъщеря ми като спокойно, аз имам столя. Е, малка царица. Ти откъде имаш <съпи> столя? Yeah. Ами, аз се събирам. Тя си рисува картини, продава си ги там на клиентки на майка и картините. Браво, бе. Да. Бизнес ориентирана е вече. Виж как прилича на теб. Да, аз да, се че трябва да си продава нещата. Според тебе, ти Правиш каква... нещо, продаваш. Има ли вече ориентирала ли се на къде иска да поема или Иска е да актриса, стая па не знам. Актриса, ти ще дадеш ли? Нищо не. Няма Майор, нещо не. Не има, ще да дам Да това, което иска да бъде. Защо Браво аз трябва на да дам насока на, на детето, когато тя има някакъв интерес към нещо? Аз ще я насърча към това нещо. Кой ще стане космонавт, че ме да се върти на тея? Няма задно. да си от този тип родители, дето след 7-ми клас казват, не, ти не. Да, ще учиш да, в своя математическа. Това да е насоча, а... да й каже, кое ще, може би ще е добре за нея. Да, да. Обаче тя, ако иска да се развива в нещо, защо аз трябва да й преча? Браво, теб. Аз трябва да съм човек, който да подкрепа, аз съм баща ти си човека, който трябва да застане зад нея, защото това. Аз виждам мои съученици, нали, а, как майка му го е натиснала да отиде да учи в Еси, кой университет, защото тя иска той, той да бъде правилно. Ай, ти специалист. А то момчето иска да бъде нещо коренно различно. Сега ще кажа каква е грешката тук при нас. Защо според теб се случва? Сега ще ти обясна. Пример ще ти дам. Да. Когато си слаб по математика, а си добър по биология, те те натискат на математиката. Да. А не те натискат на биология, така си добър. Разбираш ли какъв е тънкият mm -hmm. момент? Mm -hmm. В чужбина и при мен имаше стъжанти от 14 години в кухните. Така. Които ги достанат на 18 за 4 години, те са готови работници. Те вече знаят какво се случва. Те практикуваха от училището. Та няма да си губят времето. Да така не работят. Така правят всички. В Швейцария часовницата отива, чиракува от 14 до 18 години. И на 18-19 години почва вече да се доусъвършенства. Ти не му показваш. Той mm -hmm. вече е готов. Той вече е продукт. Насекъде във всеки един браш политиката е така. Адвокати, каквото се сетиш, доктори, без значение, mm -hmm. почват от 14 до 18 години да практикуват. Когато практикуваш, почваш да наваксваш тия 10 000 часа. Ето за това става въпрос. Защо според тебе образователната ни система е на такова ниво? Но защо са кухи лейки че... всичките се бати селен дурите? Ще се оправи ли според тебе? Как се оправи? Ти направо право се сипа тук. <съправи> става супер песимистично. Не, реално е така. Как как се оправи? Реално е така. Ами всички трябва почне да мислят като мене. Всички трябва фанат да се нагъзат и да ходят да си свършат работата. Да фане учителката, да отвори един а, а, а в някой университет да види, какво правят там. Mm -hmm. Те ти е интернет, сега лесно! Mm -hmm. Отваряш и гледаш. Имаш Copy paste, пейс, всичко, нищо да... не трябва да правиш, кой знае какво, тя топът вода е открита, само е пусни. Mm -hmm. А децата според тебе, загубили ли са вяра и те в образователната да система. Ти всъщност ще оставиш дъщеря ти да учи висшето си образование в България. Еми, ще гледам да не е тука. Но ако е тука, какво такова? Чак па толкова да се хаосваме. Живота е бърз и динамичен, докато прънеш се на Не трябва чак толкова много да ги мислиш нещата и да, да се задобучаваш. Какво ще стане, че всички ще умреме. Това, това, е, е яш, единственото сигурно на този свят. Идваш с една единствена цел. Яш, пи, носи си новите дрехи, глей си кефа, прави си това, което искаш, особено младите. Говориме в рамките на нормалната. Да, прад, не, пустир. да се друсаме цели вечери, да не заемат. си, Кефа, искам ти кажа, че моето поколение, ние с моите приятели сме живели такъв живот, че тия младите ще се молят да живеят нашия живот. Те бяха боровец, спам порово, не знам си къде това. Постоянно Не беше чак толкова да можеш да пътуваш чужбина. С влак. Четвъртък е малката събота, захафваме петък, събота и така. Живота е преди или след социалните мрежи ти харесва повече, след развиването им. Живота ми харесва всеки. как. Няма, нямаш носталгия аз съм, по старото време, аз съм където е преди телефона. Много бързо адаптивен и съм активен в социалните мрежи, харесвам ми социалните мрежи. Това е положението. Делен, че и ти без тикток, техни... Ако ни много... вземат това на всичките телефони, нещо ще стане. Няма okay, война, няма COVID, няма MOVID, всичко приключва. <laughs> Забелязали ли си по заведението какво се случва? Излизат да. готина компания, всичко е точно. Цъкът на телефоните да. цял вече човек. Имам един приятел, Кики, отиваме в тех, той е страшен бухем, купони, едно друго, взимам всичките телефоните в една там кошница или какво и история и прибира. Еми, ето. И почваме. Ето, един пример ферм... как трябва ферм... да излизаме. В фермата нямахме телефони. Ти всъщност колко, колко време беше в фермата? Два месеца и половина. Два месеца без дофинала. телефон, как ти се отразиха? Разкошно. На психиката. Все по, -по, -по, -по си. Да, единственият път, Нали, може да си признава, че и зазнах, защото правих вечерата на Данчо и на Даяна yeah. и трябваше да поръчам от ресторанта ми продукти, нямаше как. То да... То само тогава се използва Бадих се на, а, моето силове и казах, нали, ще ми изпратиш от това, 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 само да. Yeah. тогава. И искам ти кажа, че беше много странно, като уфанах телефона. Викаш, малек, какво става? Какво става? Тук как нещо много се, се получава. Да? А, да, Абстрахираш се. Мани ги тия телефон, идея да довършим темата за изневярата. Да, Има една стигма, сега, че 20 годишните бракове, ако няма изнавяра, не е просъществувал дълго време. Според тебе така ли? Ми не знам, не съм имал 20 годишен брак. <сък> Трябва ли един човек... Мога ти каза за 13. Кажи за 13. Е, за 13 не просъществува. <сък> ти имаш ли нужда някъде друга да, да експериментираш, да ходиш да си освежаваш връзката, както е в момента? Н не. Никога не си имал нужда. Моята жена беше така финичка като тебе. Тя е Ей, така миньонче. Да. И... <сък> И така, след като забременя, mm -hmm. разбира се, си, тя се променя. Нормална, да. Не ми пречеше това нещо. Тя после пак си усълна. Сега пак на дебеля. Защото се разделива с теб. Е, не знам, ама, <laughs> да, сега виж сега как е си това, колко готина е ситуацията. Дъщеря си кани Никол, Никол, вика, тате, ти виж как се изпана. ама мама, на дебеля. Вика, ма, а. Те. Чувам се. за жените мъже, които изнавряват с малки, млади булки. Не е ли масова практика това? Ми браво, що могат. Имаш ли приятели, които го правят? Не, моите приятели са много смотани. Е, ти не си казваш. Те са толкова забутани, не ходат, не изневеряват наистина така. Какво искаш да ми кажеш, че като излезете да се напиете петък, вече никой не Не излизаме не си вече с тия се напием. Аз ходя се напиям с други хора вече, защото те не излизат. Се е Ето да ме чуят сега, ще ме гледат. Воянците сте супер смотани глупаци гопаци вече не, не ви е приключил живота, ходете и се забавляйте малко, че ви изведем нека да пати. колко е най-възрастният човек, който се вижда в дискотека? Защото аз съм виждал 70 годишен човек, който се забавлява повече от 20 годишни. Виж, не съм се замисляла. Mm -hmm. Аз не си съм виждал 70 годишен човек, който искам да кажа, че си гърмеше, беше си поръчал едно уиски, сам на бара, а хуихи цяла вече, толкова да... много ми изпълни душата. Може би, сега се тих, като се вижахме с тебе в това в студентски град беха назаряните. Да. Е, тея умрех смех, разви? те от смех, развив, те танцуват борейки се. Да, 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 да! А, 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 това умрех. е танца на боримачката. Знаеш? умрех просто наистина. Еми, не знам, не, не, не мога да ти кажа колко най-възрастен съм виждал. Аз предпочитам да обръщам внимание на майто. Обръщаш внимание на майто? Ех, това младите агненца са още свежи. Нема как. Това не може да се промени. Как би описал любовния си живот в момента с заглавия на ястие? Твоята тематика. О, какъв въпрос ми зададе. Право Много трепа. топ. Сценаристът е топ, благодаря. Да, въпросът <с. е наистина е брутален. С ястие да го опиш. Ястие, да. Само не ми казваш, кем вечер, моля. Не. Фуа, Канар. Да, моля те само обясни на широката аудитория какво от ваше, това е това, ще Това е гъш и дроп а, е много висок клас. Значи, току що ти похвалях на половинката, брутално. Да, половинката ми е нещо уникално. Вие колко време сте знам? Малко. Колко малко? Ми, почти година. не най-малко. Е Вече М -м -м. може да се нарече абсолютно сериозна връзка. На кой известен човек би искал да готвиш? Така ти е било мечта през целият ти живот, но не си я е постигнал все още. А, чакай, чакай, чакай. На много искам да готвя. Давай, имаме. Да. Имаме. имаме. Ален, аз съм страшен фен на Кристиан Роналдо. Аз също, между другото. Това за мен е и уникален топ в професионалист. Тама топ. Меси също уникален. Не можеш да. да ги сравняваш двамата. Двамата са си велики. Обаче Меси си е талант той се е родил такъв и си е край. Mm -hmm. той е Докато Роналдо родил... е бачкал за Докато Роналдо е бачкал затова и продължава да го прави. Може да има 10 милиона, които го харесват и 10 милиона, които не го харесват. Виж, там е, се, много е хора много... заради месе не го харесват. Според може мен, да, да не го харесват, заради който искат. Не ме yeah. интересуват те. За мен Кристиано е супер топ профил. Това е един, един, от хората, за които искам да, да готвя. Много ме кефи, и Николчето му е фен на Ден Джонсън. Е, скалата, да. да <laughs> Той азатин... с това яда не по 8 пъти на дъна, не знам как ще го изхраниш, човек. А, ми ще го изхрана. Ще, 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 има бая яден Ще има бая и ще е има дана. бая готване. А, жена? <сълт> ами за жена не съм се замислявал, ама има много жени, на които бих а, сготвил. Не не съм се замислял. Аз харесвам а, а мешаните. Мешаните? Да. Да мек? Еми, а, примерно тази, как се казваше, ти Колумби, Колумбия, Аха, да, Молатки. Ти, да, да е, такива, аз много харесвам такива жени. Те са да. готини опасни са. Да. Според мен са такива диви калинки в легото стелата. Ще ти кажа, що сега не ти отговарям много бързо на въпрос, защото mm -hmm. аз не помня имена. Честно ти кажа. Другия път със снимков материал. Да. Искам да заведеш да. да. се подготвиш психически. На кой известен човек никога не би изготвил? На Путин. Няма да питам защо. Ми да Зато питаш, питаш, ти кажа. Не мога да дишам руснаците и за мен руснаците са най големата тиня в света. Е, това е. Кой каквото иска да ме плюе, на такова, това е моето мнение по въпроса. Са русофилите отдолу. Ма да, русофилите да дойдат и да фанат и да ме развеят семията. С коя известна личност би правил секс? Uh, с Дженнифър Лопес. Не сме се чували отделно, но ще ги предам. Злъни. С коя известна личност би имал брак и семейство? С uh, Синди Крауфорд. Uh -huh. С коя известна личност никога не би седнал на една маса, освен Путин? Както разбрахме вече. Mm. Е, не, е, само той. Само той. Значи, значи некој, е да не идва в България. Нека от неговите там. <сък> Пионки. Изкарала съм три хейт коментара за теб, между другото нямаше много. Имаше много отбрани. Какъв е той паляк? То паляк е такъв, където срещу него да тичат, не мога да настигнат. Кой въобще ти каза, че може да готвиш? Това е много малък коментар, но хората си го писва. Дъщеря ми. Защо се правиш на машкар, мъш... а всъщност си е завеслив малък пух? Okay. Това са го писали под на фермата някакви постове. изровила, да. да, да. Не, вратно. Ето е такива работи. Да. Ами не се правя на машкар. Който ме харесва, харесва. Който не ме харесва, имам една така а, фраза. Да бара меча. Охо, им го каза. Някои тръгва ли са такива не, неща, като прочетеше? Не, не, да пресиреш, се пресираш, да влезеш в съреве. аз съм си изградил живота, постигнал съм си много неща. Готино ми е, познавам толкова много хора. Какво? Защо да обръщам внимание на такива? Ма хейт, коментари. Комплексират ли се според тебе? Те хора, е, които пишет, естествено, естествено, ще се комплексират. Никога не съм ги сили. Защото. Нова, защото те те гледат отстрани, не те познават като човек, обаче искат пък те да са на твоето место. И тази злоба и те комплексарщини ни няма никога да свършат, докато свет светува. Съдбата е кучка, ще им го върна според мен. Ми да им говориш, Страшна че, карма те... има. Кой каквото сам си направи, друг не може. Най-доброто, единственото перфектно нещо в България, на 100%, ама 100 -100 са поговорките. Нема грешно. <сък> В интерес на истирата, нашите поговорки са най-готини. Най-готини и са, ама едно към едно работят. Кой каквото сам си направи, друг не мога да го направи. Друг не мога да го направи. Абсолютно съм съгласна. Имам четири близ въпроса, след което ти ще ми зарадеш един въпрос. Добре. Ауди, БМВ или Mercedes? Mercedes. Видях. <сък> Сладко или солено? Сладко. Големи цици или голямо дупе? <сък> Ни едното. А какво? аз не обичам големи тици. Стига, бе. Толкова колкото е ми фана ръката. Е, че не малко пак. са си е това. <сък> <сък> те питаш мене. Секс 30 или 15 минути? Е, 30. Не, голямото ме си. Фермата или Big Brother? Фермата. Е, вечно фермата. Вечно фермата искам да те гледам в Big Brother човек. И е, ако има бих Brother ме поканат, може да. Искам да, да те покана в Big Brother според мен. Да ще знае, никой да знае, че вече съм по-скъп. Никото Парев. така съм го хранил, миличкия. сина му, <тъл sedimentating> с сина му двамата бех взел едно чоризо и те са пак някакви режими пазиха. Едно чуризо съм си направил, аз си хапвам. Кой е бе? Ей! Хап... <тълзим> биха се да чуризо. чоризо. значи, Никото Парев, моля те. Моля те, покани го този човек да направи малко шоу. Благодаря те, че му гостува. За, За мен беше чест. Имаше въпрос към мен. Ами, нямам въпрос към тебе. Благодаря ти. Спаси ме, вече се бях ваша да се пържа на стола. Викам към По-скоро искам да ти пожелая да ти върви е така повода вода с всичките начинания, които имаш, защото ти си много готина. Следват е много ти. хора. Интересна си, най-различни теми. Я имам един, може би, съвет. Давай. Стига си ги питала, какво е най-странното место, къде си правил секс. Това ми е то въпрос това ми е по дефолт, тъй е, като ме видите вече имам такава като емблематична песен. Разбира се, но преслава водка с отех. Това съм аз. Но да, вече се изтърка. Ми може да ги питаш къде искаш на странно место да правиш секс? Това е хубав въпрос. Правя го като следваща тема, ще пиша сценарист и долу. <laughs> Кажи нещо на хората, пожелай на обществото. На днес. хората искам да им пожелая да си гледат кефа, да си гонат техните неща, си бачкат и да са по усмихнати защото много хора са вече много намръщани. За съжаление, да. Благодаря ви, Сладури. Ще му оставят социалните мрежи на този свеж, готин, усмихнат, господин, да го последвате. И всъщност, имаш да ми дадеш нещо. Имам да ти дам нещо. Имаш да ми дадеш нещо. Ще да подаръците, ще да се забравя про Я кажи сега, за какво става въпрос. Обичам, когато някой ми идва на гости с подаръци. Плюс един наш партньор, който купува нашите продукти. Това е род две Софенца, да oh, си капна с твоето умченце. Ще ти хапна с, -то с... с... гаджето ми сега ще силно. Сетна, че го охраня. Тук е разни си реца, съм ги донесал, <съп> да си ги нарежет, да си си пътпи, е... Е... брутален! Благодаря да си пътпи, ти, ти много. Е, тук си ги оставам се кефите. Да сме щастливи. Благодаря да. ти много за това интервю, за този подкаст, че дойде, че участва. Вие хора, абонирайте се за канала, последвайте го в социалните му мрежи навсякъде, в TikTok, в Instagram. Обичайте се, бъдете щастливи. Чао! Чао!